По-високите цени в сравнение с миналата година за сега не се отразяват върху пътуванията по празниците. Очаква се близо 600 000 пътувания около Коледа и Нова година. Резервациите в страната са както по планинските курорти, така и в балнеохотелите и къщите за гости. Велинград остава сред предпочитаните места за почивка. Около 1500 лева струва пакета за двама за Нова година в Велинград. Отдавна обаче свободни места няма. Местата в новогодишната нощ в курорта са изкупени отдавна. Коледно-новогодишните пакети са разпродадени още септември месец. Интересът е огромен. Тази година е в пъти по-силен от преди. Ние предлагаме, както винаги, пословичното родопско гостоприемство, вкусната ни храна, забавлението, което осигурява на малки и големи през целия им престой. И може би за това гостите искат да идват и да се веселят при нас. Има ли обаче разлика в цената на пакетите спрямо предходните години? Да, наистина програмата ни е богата, не само от към храна и от забавления, от всичко, което можем да предложим. Да, има разлика. Разликата се дължи най-вече, както всички знаем, на инфлацията, която е в момента, но не е нещо фрапиращо. Може би за това сме продадени, както казах, на 100% месеци преди Нова година. Тоест може да кажем, че разликата е съвсем минимална, ако правилно съм разбрал. Точно така. Точно така. Не е нещо, което стряска хората, затова те искат да идват при нас. Места вече няма, продължава интереси. Цените на пакетите са поскъпнали между 11 и 17 на 100 в национален мащаб, но увеличението според хотелиерите е незначително. Поскъпването идва по ред причини. Най-важно там, където са най-големите поскъпвания, които гледаме, те са заради програмата. Тоест, вече цената на труда на изпълнителите така е сериозна. Леко завишение в новогодишните пакети има и при малките семейни хотели и гъщи за гости. Нашите гости са обгрижени по различен начин. Ние ги водим в планината, показваме им Велинград от високо, показваме им цялата Чепинска котловина от високо. Хора, които са идвали тук, си ангажират отново, без да се интересуват как ще е цената. Разбира се, ние в пакетите им включваме това, което различното от другите места, осигуряваме им екскурзии до Кръстава, Юндула, Белмекен, осигуряваме екскурзия с теснолинейката, връщане, така че има какво да видят в нашия град. По-високи цени с около 15 на 100 са обявили и малките хотели. Така тридневният пакет в тези обекти е около 300 лева, но и при тях свободни места вече няма.